Добре дошли! След малко ще ви представя царете на диджеите, най-добрите, най-мощните, истинските легенди. Диджей Мечо и диджей Иско! Диджей Мечо и диджей Иско, господарите на всички диджеи. Звук за милиони, техниката ни е по-надежна. От швейцарски сейф, чист звук и бас, който пренарежда сърцебиенето. Атмосфера без лимит, вдигаме градуса, чупим рекорди и пишем история на всяко парти. Енергия до зори, музикално мазало и купон, за който ще се говори дълго. Кралете на поп-фолка за вашето събитие! Имената диджей Мечо и диджей Иско са доказана марка, независимо дали е сватба, Банкет или частно парти, ние поемаме контрола. а вие се наслаждавате. В днешно време всеки се мисли за диджей, но диджей Мечо и диджей Иско си остават недостижими легенди. Има още много да се мъчите, Докато ги стигнете, оригинала срещу репликите, колкото и да говорите, диджей Мечо и диджей Иско са запазената марка, бащите на диджеите. Още на старта стана ясно кой командва парада. Има само двама човека, които са истинска институция. А останалите са просто бледо копие. Колкото и да се опитвате, Да гледате като тях, диджей Мечо и диджей Иско, няма да станете. те са хората, другите са китайска реплика. Диджей Мечо И диджей Иско, господарите на всички диджеи, звук за милиони, техниката ни е по-надежна. от швейцарски сейф, Чист звук и бас, който пренарежда сърцебиенето. атмосфера без лимит, вдигаме градуса, чупим рекорди и пишем история на всяко парти. Имената диджей Мечо И диджей Иско, са доказана марка, независимо дали е сватба, банкет или частно парти, ние поемаме контрола. а вие се наслаждавате. В днешно време всеки се мисли за диджей, Но диджей Мечо и диджей Иско си остават недостижима легенда. има още много да се мъчите. Докато ги стигне